пичо, аз съм Devil Boy и днеска сме в Minecraft Pocket Edition. Как не виждате новия скин. Той не е нов, просто за PvP-то, нали? Защото той е за PvP-то и за новия скин. Така, тъй. Сега, какво е днес? Пичове, днеска какво е? Днес, пичове, днес е събота. Тя не ги обръща какво съм правил тук. Така. И, пичове, ще правим къща. Опа, тия Уидър направих. Така къща ще правим. Сега ви обясня набързо. Сега, както виждате, не съм с The Boss Marty 1. По-скоро съм си сам в сървър. И сам ще си направя къща. Но, понеже тази къща, така къща ще правя подобна. И понеже няма да направя с 10 минути, ще я забърза, ще такова времето. И така. Да не говоря много, да започваме. Apollo 69. Apollo 69. Floating out to sea, yeah, contrary to popularly. I ain't invincible, not even close. I'm just a little girl, a failure to most. I'm a flower